и намерих новата версия на MTB Freeride. Това е с по-хубави графики, е демо версия, затова има някои бъгове още. С кои се кара за бъга, това е по-различно, добре. Приятно. Тук изкачва бавно просто. Тоест не е чак толкова среден като стария. По-реалистично е направено с графиките. Наистина, спирането не е така добро като предишната. Поне вилката си направи някакъв ефект. Но километри също няма, което е първо. Щело. Ето така, принципно това е играта, това представлява. Виждате. Ще е направено малко по-лесен контрола. Но наистина, пак като цяло е подобна. Малко по-добра графика би трябвало да е и по-реалистична, но в ръцете виждам по-лошо само и волана, сам да е малко по-отдалечен, се кара на завоите по-трудно. Да, да се добавяли малко шейдери. Скупче. Да си прескочиш къщата, ако искаш да се пречукаш. Има изкачване. Ще се задъхва. Гумите имат по-различен грайпер, maybe. Може би. Май. Да, по-различни са гумите. Да, добавя стик кецове. Не трябва да караш само по ръце и както виждате с изправянето нищо не са направили по-добро, само по-нещо. Може да си видиш каската. Така. И като цяло играта не е много променена, само че това е новия апдейт, който излязва наскоро, просто си направих регистрация и изтеглих играта, принципно като трябва да е в оригиналния сайт, не е краквана версия, си е изтеглена нормално. Мисля, че трябваше миналия клип да я направя не на бета версията, а MTB2 версията. Както виждате, по рамката има някакви промени. По-реалистично изкачвате. Може да изкачите всичко, но много бавно, докато в миналата не можете. Този шанс, копистите са по-дълги, не са толкова късички. Като цяло имам доста по-добри добавени ефекти. Ако сте по-любител на високите скорости, няма карате като бабичка като мен, с силите с 100. Но плод не може да стигне за жалост толкова. Аз искам да ми написате, зато и карам бавно, защото игра за първи път. Дори не тренирах, но надявам се скилсовете от старата са ми полезни тук. Тук ще минеме. Ой! Не. Да, както се виждаме, са направили по-трудно падането. Ето. И не е възможно да паднете. Ще може да се потрошите и пак няма да паднете. Безопасели се играта. Както виждате, изкачваме всичко, но супер бавно, супер туткаво. Дай газ. Мисля да направя поредица тук. Също така ще правя и клипове по геймплей, по поръчка. Просто пишете в коментарите на какво искам да снимам. И ще снимам. Добре. Виждате, пребихме се, свърчахме някъде и ни върна. Не знам, някъде ни върна, не знам къде. Някакъв пълно в начало да ни върна, сега ще караме по-бясно. О, добре. What the fuck, това съм аз, май? Това съм аз, май? Maybe. Бърза. Нека верно съм аз. Това съм аз. Само че се претрепах по-надолу. За видео. 360 бекфлип. Като вижте, фейлването също е направено много добре.
Отдре искам да я пробвам. Изглежда ми яка. Камениста. Яка. Така. Газ. Пак употребих се. Така. И това е всичко за днес. Всъщност не. Още само последен скок правим. Това всичко ще е за днес. Бекфлип. Предиване с бекфлип. Добре, това е всичко за днес. Благодаря, че гледахте клипа и до скоро.